Attention, the following video is going to totally kick ass. If you enjoy any of it and or have a large penis, please click the like button below. Enjoy. Там вържуриш някаква дупка в земята и паваш някаква пещера. Някаква дупка в земята. Ти да не е тъс пещера, дето аз съм в нея. Надявам се да не е там, защото ако вляза вътре ще се отровя. Защото пръднах. Пещера. Смятай някой да, някой да пръдни в пещера. Това е сийцето най-после. Warp hole. Ай, си ги заврял конденсера. Всъщност това ще правя. Много внимавай. Колко ще направиш? 5-6 хиляди тона. Смятай, вече смятай 6 хиляди тона семена, брат. Как ще изглеждат? Планина. Какво правиш за Бога? Power room. А оттам бутона с дупка си за кабел. Гати кабел е. Трябва посем един high voltage. 4 пъти такъв изолиран. Бате, той е за реактора. Нещо не трябва да направим някакъв супер реактор. Блок за реактора. Я кажи, я кажи ти кой е най-здравия блок в текито. Нали имаш един reinforced stone, брат? Окей го. Дай ме, що ни тъв, ак? Нещо. Но ясно. Добре, тази стая стана уникално тъмна. Обаче я натъпча с, MFSU-та след малко, така че никой не му пука. Буквално ще я натъпча с MFSU-та. Да, сега ми трябва стак и нещо. Glass fiber. Брат. Аз трябваше първо тръбите да прекарам, знаеш. А сега да взема. Чакай, взема от тук едно. Взема. Опа, ако ще я направя с кирката, ще я го щупя. Къде? Така. И да сващам една траба и да му ръгам у газа. Което мисля, че Бог да му говори прости да хареса. Че кой не говори прости, брат? Аз. Браво, семената, обаче още са такова. Чай, тръби. Чакай малко да видя нещо. Това нещо не може да му е свършил кол. Аз в екстракт. Не, го правих в Macerator екстракт. Аха. Трябва ми едно стакът кол. Серейтера. А, бъгденец, дай още един стак сит. Но. Аз се взех. Бич слап. Бате, искаме ми фишото да има EMC. О, боже. Ох, боже. Ти ще отнеми доста време. Ти. Сега. Вертикал ли кош ми трябва? Power switch. Може би. Ми трябва 4 стака диаманти. Да, а не щеш ли 4 стака фейк дикое? Абате, ние имаме ли диаманти? Не. Изядай ги. А, всъщност да изхвърля нещо. Направя едно exchange. Е, това нещо е точно колко диаманти те алтерния с хила.
да прави компромиса да изфърля едно такое да си гивне един диамант? Не. Просто ти намери диаманти. Тогава скотите и ги търси. Ааа, има диаманти, бе. Къде? Чекай. А, да ти разградя броната. Ето. Колко? Гага. Сейвнах ти лайф. Ще чекам всъщност да такова семената. Сейвнах ти лайф, искам с един лайк на видеото. Добър. Тролфейс, да ти маунт на един тролфейс не щеш? Да, трябваш на тебето да... Какво прави за бога? Какво? Може това да виж какво прави. И да? Мислиш, че в ръката ми има сит. Да, не съм качвам. Идиот! Да си разширя дупката. Бог да не се шеш ли с... Виж ми камерата. Какво? Какво? Виж ми камерата. Я. Дай. Не. О, не. Лупсе. А, в колата. Не сега с Данчо. Данчо, ти ми обясни. Ти ми измисли. Не, фараш Дуди. Че сега, че тук трябва да проведе един вашен разговор. Mm-hmm. Учих днеска как се ударих на той АТВ. Да, то тъй се забив храста. То го има в това, в видеото, който се реагира. Ма те фърля ли две ред матър вътре? Ма те фърля ли главата в конденсър? Защо? Ти нямаш глава. Фърлих две редмата, направи два стака диаманти. Проблема е, че два стака диаманти няма да ми стигнат. Ми трябва четири. Чесът, ай, ми отва мика. Добре. Скайп. Идей. Добре, машин блок, ми трябва цял стак. Един стак машин блокове. Термир файн айрон. Че сега? Но... Тупа. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5. Трябва ми 7. Май. 8. 8. 5. Не мисля, че има. Има малко. Да, аз няма мястото да повече. Добре. Малко басалт. Добре, ти не ми трябва. Имам се достатъчно. Тушу е една от честа. Както и... Не, той не. А тия инструменти има някакви празни чести. Ги сложа и тук най-отдолу. Така, айде сега. Айде, скарай се. Така, сега. Направим малко айрон. 3, 4, 5. 7. Хръп. И 8. Така. А, ти би трябвало още да работи. Please work. Гъза. О, да. О, да. Кол. Bitches, кол. Един стак трябва да стигне. Тука съм нига. Брат, ти нещо са тъп...
тъпчи с Айрон. С нормалния текстчер хубаво ли изглежда ти? Ко? С нормалния текстчер нормално ли изглежда това? Чакай.